Добро утро, скъпи приятели! Ни продължаваме реновирането на тази каравана. Какво виждаме? Виждаме картонна пода. Защо? Сега ще обясня. Ето този прекрасен мукет трябва да се постели на пода, без да се демонтират всички тези мебели. За да си улесня задачата, аз направих следното. Взех всички размери по пода, записах ги на едно парче тапет. След като го направих, тези размери нанесох ги на картон. Тук картона се състои от две части. Първата част води към банята и входа, втората част води към кабината на дадена каравана. Защо е направено така? За да може по-лесно да се демонтира и след това да се монтира наново. След като нанесох размерите, изрязах по съществуващите размери даден картон, дойдох в караваната, постелях този картон на земята и вече тук на по пода гледах какво трябва да се коригира, защото тази каравана има доста интересна характеристика. Ето всички тези, така да се каже, завой, тук, там където е кухнята. За да мога всичко това да коригирам, постелях картона и вече на място доработвах тези неща. Третото, извинявам се, което ще бъде направено, това ми предстои да го направя днес, да демонтирам този картон, да го занеса в стаята, специална приготвена стая, където вече с помощта на този картон ще бъде отрязан мукета. Мукета, когато ще го режа, ще правя от тук плюс 3, максимум 5 мм по края ще имам предвид, за да може вече на място, ако има нужда, случайно, за да се докоригира. Тук вече на място може да се отрежи, когато малко по-дълго не е проблем, може да се коригира. Какъв ще е резултата от това, ще ви покажа в следващото видео. Ако това беше полезно на някой, много се радвам. Пожелавам на всички приятен ден. Чао, чао!